Готви се управление между ГЕРБ, ДПС и ИТН. Както мнозина прогнозираха, изглежда да там отиват нещата. ГЕРБ покани на среща всички партии за разговори относно съставянето на кабинет и само две партии се отзоваха, тези на ДПС и ИТН. Другите не се явиха, за да разговарят с представителките на ГЕРБ. Това само по себе си е доста красноречиво. Аз лично, след като разбрах, че ИТН са поканени, че другите го отказват, ми беше изключително любопитно да видя дали ИТН ще приемат. И в интерес на истината, ако бяха отказали срещата, това мисля, че ще значи до голяма степен, че отиваме на нови избори. Сега обаче явно ИТН ще окажат съдействие на ГЕРБ, такива са поне признаците, и ще се състави правителство, но както казах в последното видео, това правителство, този кабинет няма да издържи. Разбира се, те го опаковат в доста интересни цветущи термини, като кабинет на националното спасение, експертни кабинети, експертен кабинет. В общи линии, това, което трябва да знаете, е, че българската конституция позволява да се управлява чрез коалиция или, разбира се, самостоятелно, ако партията има мнозинство. Това са вариантите, няма никакви експертни кабинети, програмни кабинети, което е едно и също. Като термин няма кабинети на национално спасение, няма сглобки. Всичко това са медийни термини, термини за пред хората, термини, които са създадени и се използват, за да снемат от отговорността на политическите партии. По този начин те се застраховат, използвайки подобни определения, за да не бъдат след това жестоко отритнати от обществото, въпреки че вие виждате с тази избирателна активност какво доверие се гласува на управляващите. А сега ще видим крайна сметка дали ИТН ще се съгласят да се включат в този кабинет, който, имайте предвид, е с следните условия, поставени от ГЕРБ. Разбира се, министър-председател от ГЕРБ, външен министър от ГЕРБ и министър на отбраната също от ГЕРБ. Сами разбирате, че това са трите най-важни поста, които може да има една държава. Разбира се, тук мога да добавя и министъра на образованието като пост, но тъй като явно се предвижда, че така или иначе кабинета няма да издържи дълго, въобще не се дискутирал или поне не е сведено до нашето внимание относно поста на министъра на образованието. Но ако трябва да бъдем честни, в моментното състояние, моментните взаимоотношения, геополитическата обстановка, в интерес на истината, министра на образованието наистина отива малко по-назад и е след тези три, които ви изборих по-рано. Попаднах на една новинарска статия на Стандарт, вестник Стандарт, и ще ви прочита някои неща, защото ми направи впечатление. Тя е свързана именно с преговорите на ГЕРБ с останалите партии. Не са обсъждани имена за министерски съвет. Искаме да направим нещо устойчиво. Затова то не почива нито на разговори за личности, нито за математически мнозинства. Само на политики, заяви Теменужка Петкова. Тя бе категорична, че и председателят на Народното събрание и премиерът, те са от ГЕРБ, но не посочи имена. Тоест тези три поста, които ви казах преди малко, тук се добави и председателя на Народното събрание, т.е. ГЕРБ имат ултиматум за 4 позиции. Хората не искат повече политика на конфронтация. Изборите показаха, че българите не дават своето доверие на една партия, за да управлява еднолично. Ясно казва, че трябва да има политика на съгласие, коментирам Сачева. Ето това ми направи впечатление. Изборите показаха, че българите не дават своето доверие на една партия, за да управлява еднолично. Ако говорим за българите, българите не дават доверие на никой да управлява както и да било. Защото говорим за 65-70%, т.е. ако използваме точно това определение българите, то това е мнозинството, именно мнозинството, което не гласува. Т.е. в интерес на истината, българите не дават на никой доверие, за да управлява както и да било, с когото и да било. Това е истината. Има, разбира се, ни 30%, 30, между 30 и 35, 30 и 35, които гласуват. Сами разбирате, че е много малко доверието към ГЕРБ. Сами може да си направите сметката колко тези 35% гласуват за ГЕРБ. В най-прости сметки математически около 1/10 от българския народ. Попаднах и на една статия в сайта на Нова телевизия, Нова БГ, където се обяснява какво представлява програмния или така наречен експертен кабинет, който се предлага от Бойко Борисов и ГЕРБ. Ще ви прочета някои неща от него. Аз ви казах, че това е един термин, но все пак искам да видите какво пишат Нова телевизия, на хем от медиите, нали, които са
знаете с каква слава и репутация. Програмен и експертен кабинет по същество са едно и също. В Конституцията няма такива термини, те са наложени от политическата практика. Няма и регламент как се съставя такъв кабинет. Чисто процедурно той не се отличава от редовния, създава се с мандатна партия и се нуждае от парламентарна подкрепа. Разликата, тази подкрепа често идва от политически сили, които иначе биха били опоненти. Обединява ги именно програма с приоритетни и консенсусни национални задачи. Често на такова правителство идва със срочен мандат и си отива след изпълнението им, а в състава му обикновено влизат не партийци, а доказани експерти. След малко ще коментирам това. Според едни наблюдатели, такъв кабинет е добро решение в кризисни моменти, когато липсва убедително парламентарно мнозинство. Според други, той служи за параван на партиите, за да избегат от политическата отговорност. Тук трябва все пак да поздравя Нова БГ за това, че са го написали последното изречение, защото често казвам, не съм очаквал да не го спестят по подобен начин. Според други, той служи за параван на партиите, за да избегат от политическа отговорност. Точно това, което ви казах преди малко. Тук ми направи впечатление нещо конкретно. В състава му обикновено влизат не партийци, а доказани експерти. Тук излиза въпроса, партийците, народните представители не следва ли да са доказани експерти? Това е голяма ирония, честно казано. И ако те не са доказани експерти, защо са народни представители? Та виждате за какви неща става въпрос. Това е реалността, клишета, недоразумения, въобще чисто конструктивни недоразумения в това, което ни се представя. Не партийци, доказани експерти. Просто нямам думи. Но това е. Това е и ще ни баламосват, и ще се опитват да баламосват нас хората с ето такива, честно казано, глупости. Защото пак ви казвам, или се управлява чрез коалиция, или не. Няма никакви сглобки, няма никакви експертни кабинети. Това са просто някакви маркетингови клишета. И нещо последно, на което ще се спра и ще завърша своя коментар. Върви в обществото едно мнение, че има едни 70%, които не гласуват и които биха преобърнали каруцата. Това е, което се лансира, което много хора вярват, че в един момент те ще излязат тия 70% да гласуват, тогава всички ще отидат не знам си къде. Истината е, че от тези 70%, 50% от тях нищо не ги интересува и въобще не им пука кой ще управлява. Това е. Много е хубаво, нали, така, като ги погледнем тия 70% и като ги сметнем в един евентуален вод, в който ще участват. Но има много хора, които за тях не е от никакво значение дали ще управлява Бойко Борисов, дали ще е Певски, дали ще е Костадинов, дали ще е Николай Марков, дали ще има сглобка, дали няма да има. Абсолютно не ги интересува. Защото в това число влизат много възрастни хора, които или, да кажем, не се интересуват достатъчно, сега извинявайте, но знаете с какви пенсии са тези хора и вие ще ги карате да мислят за политика и да взимат обосновани решения. Решения по съвест или както искате. От другата страна имате едни между 18 и 25 годишни, които последната им грижа е дали някой ще влезе или ще излезе от парламента. Приоритета там е студентски град, чулготеката, в по-малкия град пък ще е местната чалготека. Тя чалгата не е проблем сам по себе си, както много я опрекват, но просто младите се насочват на там, защото това им се представя на пазара. И понеже не им се занимава с нещо друго, те се хващат в чалгата, но дори да я няма чалгата, те няма да станат, видите ли, изведнъж по-умни и по-сериозни, защото я няма чалгата. Напротив, ще намерят нещо друго, в което да се забият и да пропуснат своите години, в които могат да надграждат върху себе си, интелектуално, физически, както искате. Да, много хора наистина не ги интересува. Това, което е реално, което ние можем да достигнем като някакъв вод, е, да кажем, 50-60%. На този етап това е истината. Голяма част въобще не ги вълнува, не ги интересува, така че не си правете, нали, чак такива заключения, че изведнъж някой ще ги дигне тия хора и ще ги накара да гласуват. Няма да стане точно така. Нека не живеем с илюзии. Българското общество, генерално погледнато, чисто политически, не можем да кажем, че кой знае колко ограмотено, за да се вълнува от тези процеси. Въобще нещата са сведени до там, човек да се забие в собственото си битие и да се опитва да преживява и оцелява по своя. Пък знаете, че политиката това е обществен процес.
Не може всеки да се зарови главата в пясъка и вие да очаквате, че ще има някакви големи обществени вълнения, които, пак казвам, клишето ще преобърнат каруцата. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.